от следващата седмица, след обнародването на промените, всички български граждани, които получат съобщения за това, че са съдени от арбитражен съд, спокойно могат да ги хвърлят в кошчето. По всички висящи производства да има незабавно прекратяване, тъй като тяхното разглеждане от частни арбитражни съдилища е недопустимо. Всички дела, арбитражни дела, които са заведени към момента, които ще бъдат заведени през следващите дни, са недопустими. Те трябва да бъдат прекратени, затова всяко ново съобщение в кошчето. По темата с юрисконсултските възнаграждения, това са допълнителните разноски, с които монополните дружества товарят своите клиенти в случаите, в които ги изпращат на съд. Свидетели сме на това, че дела се завеждат само заради юрисконсултските възнаграждения, за да може монополиста да прибере още и още от своя клиент. Тези юрисконсултски възнаграждения бяха намалени 6 пъти. Сега Топлофикация, която масово съди свои клиенти, искаше 300 лева пред Софийския районен съд, 300 лева при възражение на длъжника и 350 лева пред частен съдебен изпълнител. Сега таванът, който ще може да поиска, е не 3 по 300, а 3 по 50, т.е. сумата от 900 лева ще бъде намалена на 150 лева. Потребителите вече имат една сериозна защита от зулумите, които им нанесеха частните арбитражни съдилища, защото те са изключени вече от техните обхвати по отношение и на юрисконсултските възнаграждения, тъй като, както знаете, там монополистите прилагаха една техника, която спокойно мога да нарека, че си беше незаконно обогатяване за сметка на потребителите и това нещо го предотвратихме. Ако вие имате 20 лева задължение, в най-добрия случай може да бъде присъдено юрисконсултско възнаграждение в размер на 20 лева. Освен това, тези възнаграждения вече ще се присъждат от съда, а не както е било до сега. Монополиста иска 300 лева да бъде присъдено възнаграждение и съда казва, да, щом искате, добре. Има изисквания за арбитрите, че вече трябва да имат 8 години трудов стаж. Има ли арбитри с по-малък трудов стаж до сега и такива, които са злоупотребявали? Вероятно е имало, защото такова изискване сега се въвежда за първи път, така че това може да се направи една справка и да се види. Трудността идва от там, че до момента не се водеше и регистър на арбитражните съдилища, колко са, какви са и какви са на практика арбитрите в тях. Нещо, което сега също въведохме и много по-лесно ще може да има и контрол върху евентуално отново опити за злоупотреби.